Здравейте, уважаеми зрители на ТВ1. Както всеки вторник, вие сте със спортното предаване на телевизията. Доста турбулентна седмица измина в българския футбол, но не толкова като резултати или пък като показано на терена. Доста бяха скандалите. Вече имаме двама уволнени треньора в последните няколко дни, сменели или уволнени. Става въпрос за Локомотив София и Берое. Скандали в Локомотив Пловдив и Спартак Варна, които преминават, може би, всякакви граници. Така че доста теми, за които ще си говорим в следващите минути с моя гост Жеро Станков. Здравей! Приятно ми е отново да си в нашото студио. Наистина доста теми. Ще говорим за тях малко по-късно в предаването, защото все пак трябва да обърнем внимание и на лидерите в класирането. Те са Левски и Лудогорец. Преди обаче да започнем с това, темата от днес е, че Илиян Илиев обяви все пак националния отбор, състава националния отбор за предстоящите матчове срещу Люксембург и Северна Ирландия. 4 промени в сравнение с предните матчове. Мен малко ме изненадват повиканите футболисти, не толкова тези, които отпадат. Да ги кажем все пак, отпадат Иван Минчев и Ертан Тумбак от Славия, Ангел Лясков от Локомотив Пловдив и Ахмет Ахменов от Спартак Варна. Това са четиримата, които отпадат. Може би е единствено Ахмет Ахмедов така позапази форма в последните матчове от тези четиримата. Но четиримата пък нови са Ивал Чочев, който кара гол тази седмица, и трима играчи на ЦСКА, които в общи линии обаче не играят. Християн Петров и Торицов и Илиян Илиев младши, който влиза в игра, но другите двама са позамразени. И вратаря? И вратаря си. Не го видях в състава дали е взет пак. Диогеров, мисля, че е в състава. Не, четирима. Така ги видях. Четирима на четирима. Той Диогеров не пази въобще. Мисля, че го мерна. Може. При Илиян Илиев е доста така рисковано да се обсъждат, нали. Той има най-добро виждане. В случая, да речем, с Ахмет Ахмедов, който, нали, е човека във форма, мисля, че е на първо место в листата на голмайстрите. Да, той вчера вкара и победния гол. Да. От дуспа, но победа. Да. Ако е предишен треньор, да му кажеш, нали, що той още не е някой по-предишен. Да, но Илиян Илиев има доста така специфично виждане за футболистите. Най-грубо казвам, него не му пука кой е в отборите си, как се представя, не чак толкова, нали, изразено, но има си някакви изисквания за игрово поведение на всеки футболист. Сега ние с тебе ще си кажем Ахмет Ахмедов, защо не е национал, след като е голмайстор на група. Твърде вероятно е да не му харесва на Илиян Илиев как Ахмедов се готви в тренировъчния процес на националния отбор. Може и това да бъде. Ахмедов наистина и след последната повиквателна, това му е първия гол. Може пък да е съобразено с противника, значи той. Да, това е също така. В Черно море доста интересно ротираше Исмаил Исай и Атанас Илиев. Значи хем съобразно противника, хем единия влиза на местото на другия. В зависимост от това как се развива матча, ако противника е нареден в неговото си поле и чака, нали, типа Палченски, пробва с високия, но не чак толкова повратлив Атанас Илиев, после вкарва Исмаил Иса, който па, нали, по-има рязък демараж, по-различен тип футболист. Така че, нали, това отклонение да го затворим с Черно море, но идеята ми е, че говорим за Черно море. Идеята ми е, че има си свое завиждане за играта и горе-долу от 6-7 години така доста добре следи всеки български футболист. Не е добре да. Не да му давам съвет, ми да го критикуваме. Със сигурност, да, избора, ние просто отчитаме. Да. Промените в националния отбор. Идеята ми е, че ако беше при Младен Кръстаич или след преди това при Ясен Петров. Това едно предаване трябваше. Да, за това. Да си говоря. Там можеш да кажеш, бе, той защо не е взял един кой си футболист. Тук при Илиян Илиев съм сигурен, че няма случайни. Аз също така мисля. Няма случайно отпаднали, няма и случайно повикани. Да, също така мисля. Да отидем към българското първенство, което все пак си е най-интересна тема за всеки фен. Колкото и да говорим, националния отбор все още не може да, въпреки добрите резултати в последно време, не може да грабне така фенове. Усещам, че има един сегмент от публиката,
който много, много не се интересува точно да се интересува само от Левски, само от ЦСКА, само от Окпо, само от Ботев. Има такъв един отрязък от масовата публика, която периодично си възбужда интереса към националния отбор. И когато националния отбор направи един, два, три мача или поне публиката види, че треньора е окей, и това, което си говорихме, че няма връзкари, няма всичко, каквото може да се сетиш за националния отбор. И ето, имаше прилична посещаемост в Пловдив. Да. Едно, че стадиона е хубав, нали, те предразполага да отидеш абсолютно, с кеф на матч. Друго и, че като има такъв всеобщ подем, е добре. А като си има предвид, че Илиев дебюта му беше... Да. Нали, да не се връщаме, да, се връщаме верно. На това кръвопролитие през стадиона. Така че дано да му тръгне, дано и публиката се върне на... И дано и един ден да има национален стадион хубав в София, за вече да се затвори, затвори процеса. Така е, да. Нищо да. Никой не забранява да бъдем оптимисти. Да мечтаваме, да. То по-скоро да мечтаваме, отколкото да сме оптимисти. Абсолютно. Специално за националния стадион. Не го виждам скоро. Добре, 8 победи за Левски. Очакваш ли такъв старт на сезона? Първо място, нали, равни точки с Лудогорец. Шампионите имат матч по-малко все пак. Но въпреки това Левски не прави грешки до момента. Сега една загуба от Лудогорец мен, и равен с Спартак. На този етап треньора изтисква... Айде да не кажа максимум, но почти максимум от футболисти, с които разполага. И това всичко е съобразено и с обстановката, в която работи. Не е лесно да си треньор в Левски. Не е лесно на всеки футболист да обясниш в какъв клуб играе. Това психологически момент го има и няколко пъти на ЦСКА новия треньор Томаш го каза. Но в Левски, разбира се, футболистите са от по-низкия финансов сегмент. И затова казвам, че Станислав Генчев изтисква почти максимум от тези футболисти. Разбира се, забележки може да има много, защото реално погледнато Левският отбор за максимум второ място. И да отворя една скоба, не съм сигурен дали ще го удържат някъде до след края на март месец. И през това време Ботев ще хвърли пари за селекция. Там виждаме, че не знам кой е мозъка, спортният директор, директор ли прави подбора, но рядко да случат на така наречените ментета. Еми, Левски този път изглежда случиха на футболисти. Да, но казвам, че той ги изтисквам от това трудно. Не знам как ще дигнат нивото от това. Сравнително бързо му се случват нещата на Станислав Генчев, обаче от тук нататък вече когато дойдат идва по-тежката програма, Наско Сираков му поставя ни в клини фъркав оценки. Не е него на отбора, а на предишни треньори не е поставил оценка. Дори Паслав 2 да не говорим, нали? Е, при Станислав. При Николай Костов имаше мачове за слаб 2. Дори при Мари Стилов имаше мачове за слаб 2. Със сигурност. Преди това да не говориме, аз не съм го чул да каже отбора игра за слаб 2. И слизал на половината се слага, той го каза. Интересно. Тия неща не са, според мен, така случайни. И това всичко от Станислав Генчев трябва да се бори. Но самият Генчев, така, не знам сега заради феновете ли говори по този начин, си обявява целта шампионска титла. И като че ли вярва. Не вярвам да е от куртуазия. Сега човека иска го, вярва го, насърчават го. Кефи се, плува си в такива сини води, ако мога така да се каже, защото тупат го по рамото, ходи на среща в Националния фен клуб, Костов не може да си обмисли това нещо, да го поканят. Там. Така че до този момент, като цяло, ако трябва му напишем на Станислав Генчев оценка, 5 минус, айде. Като цяло. Добре, поглеждайки обаче мачовете на Левски от началото на сезона, нали? Започнаха някои гръмки победи над Локо София, 6 гола, след това 3 гола. Последните мачове обаче победите вече идват с по един гол разлика.
И тук срещу Арда, и срещу Славия, и срещу кой 1-0 на Герена победиха Левски. Може би го има момента, че Левски вече започва да става по-лесно разгадаем. То, точно това ми е въпросът, защото той поизненада малко отборите. Поизненада, но мачовете, които ти казваш, да видим кои са им треньори. Загорчич на Славия и... Тунчев. Тунчев на Арда. Да. Треньори, които през годините, меко казано, са доказали, че разбират тази игра. Сигурно. Не просто така, нали, да съберат 11 човека да посочат, защото имат... И сега имат такива треньори в тази група, нали, които не мога да кажеш, че имат разпознаваем стил на работа и стил на игра. Малко са. Така че Загорчич може да се противопостави винаги на Левски и го е правил през годините. А, Тунчев и той от малко прекъсване натрупа опит в Арда. И е общо взето от треньорите, които могат да измислят противодействие. Ето, на всеки отбор. Победи си Ботев предния кръг като домакин. Да, да. Без едно положение, както пък Ботев сега победи с едно положение. Но... Така че победите с един гол разлика на Левски са точно срещу треньори, които знаят как да се противопоставят. Тактически. Макар и с, нали, по футболисти, да не кажа по-слаби футболисти, защото тук е доста относително къде има слаби футболисти, къде няма, да отворя една скоба, само че Евертон Бала беше до преди 2 месеца слаб футболист. Да, сега се превърна в звездата на Левски. Да, и други. В общи линии. Да. Една от звездите. Айде. Така, да, примерно, още една подскоба да отворя. Ако Евертон Бала беше попаднал в Берое или в Арда, нали ще кажеш, някакъв бразилец дошъл в Арда, обаче Патунчев, дали ще му намери точно то място? Или в който отбор назовеш? Да. Не, и му славаш на етикета. Факт е, че първите 6 месеца го нямаш, да, този футболист, сега е съвсем друг. Затова казвам, че доста относителен е пазара, нали, при внос на чуженците. Горе-долу от един ценови диапазон могат да попаднат в всеки клуб, дори в Лудогорец. Значи той е Евертон Бала. Сега чета, че има неустойка. Как се каже? Клауза откупна. Да, 200 да. 000 евро, при която Левски е с предимство. Обаче по там, нали, не знам, Левски, ако реши да ги даде тия 200 000 евро, но ответния клуб не ги иска. Ей, сега не знам как са договорите. Защото Лудогорец ще отиде с 500 000 евро. Да. В може. Брой в Бразилия. Не знам. Ще отруи заплатата на Евертон Бала и той на зимата е готов в Лудогорец. Там вече зависи как наистина подписвам договора, защото може да имаш задължителна да не се... Не, това са евентуалности и условности. Да, нали? Така, че както Левски са го взели без пари, така са Лудогорец винаги не са един-двата случаите, при които взимат чужденци от блеснали българското първенство. Спомням си Юнес Хамза, ако помниш, имаш нападател. Да, Ботев Пловдив. Да, доста е приличен. После от ЦСКА този Жоржино. ЦСКА взеха няколко. Лука, Саша, Ботини. Да, да, да. Така че, ето от Левски пък, нали, Сонко. Така че, като нищо отиват, плашат му те откупната клаза, дори ще платят двойно. Да, което нали, ще отиват 500 000 евро в бразилския клуб. Ще му отруят заплатата в Левски, ако е на 10-12 000 евро, в друго ще му дадат 35 и приключваме с темата Евертон Бала, откритието на Левски и така. Да затворя сковата. Нататъка Левски смятам, че би трябвало да прибави футболисти по-скъпи и по-добри през зимата. Реално погледнато, на всеки пост имаме един лимитиран потенциал. Според мен всеки от футболистите е горе-долу на 85-90%, нали, от тавана си. Аз, кажи ми ти някой, който мога, при който виждаш, че някой мога да се надскочи доста. Не, трудно е, разбира се. Играят на максимално. И нямат, наистина, както казваш ти, нямат, може би, нуждата конкуренция от резервите. Малко да, са резервите, значи, които могат да обърнат матч в Лес. Преди 2 години само... Не, че ги няма, но са малко. А е само вратари и защитници, набързо да преговорим, да се каза. Преди 2 години бяха Пламен Андреев и Ники Михайлов. Сега имам един хърватин, който... Сега наистина няма, да. Там кой... няма нищо. На резервата е младо момче. Този Маркович, он ден го гледам срещу Арда, си направи коронния номер в кавички, едно излиза неразчетено. Излезе да пресече една топка на закъсня с 1,5-1 метър и на късмет... Упразни си вратата,
нападателя на Ар да стигна преди него, обаче на късмет не вкараха. От там нататък централните защитници бяха при Маристоил в план Б. Резерви при, нали, двамата Кристиан и нидерландеца Ван дер Кап. И Цунами преместен. Както и да е, с две думи... Трябва още да се... Доста класа. Доста класа футболисти трябва в Левски. Охен е... Той е 70 минути мога да играе кондиционно. Да, мозък е, чете играта, вижда, но... И той пък е рисков футболист малко. Малко или повече, но на доста... тази позиция са такива футболистите. Да, да, да. Телко не си рисков, няма да играеш и да не се хвърляш. А, виж, нападателите можем да кажем, че... Окей. По-добре от... Но пък виж, тук па има един момент. Значи Рикардиньо, Мари го докара, мисля, без пари за 100 000 евро, обаче, нали, тичач, такъв рагач, много... Е, не беше типичен таран, както беше са типичен, двамата да, сега. Да, викаме то за какво не е и така, обаче 1 милион евро. Да. Сангаре и Алекс Колев ще могат ли да донесат 1 милиона евро? И Алекс Колев сигурност няма да донесе, най-вече защото е на доста години. Така, че... А Сангаре? Сангаре няма представа сега. Аз имам колко... представа, ако го загледаш на живо, във фаза защита един такъв след 60-та минута, един вече почва да... По-умеква. Да, му умекват колената и личи си, че идва от трета португалска дивизия. Да. Без да искам да го обиждам или да обиждам да. Хората от Левски, които са го привлекли, но таванчето мисля, че е това. Тоест, няма да донесе пари на Левски. Ако за Станислав Генчев, такова... генерално така... погледнато, тук нататък вече трябва да мисли и за евентуално последваща продажба на всеки от попълненията, които ще взима. Защото, ако сметнем бюджета на Левски, ще са необходими, нали, спонсорски билети, ще са необходими едни, не знам колко милиона, но те трябва да дойдат от продажби. Обаче и Станислав Генчев, вероятно изпълнителният директор, като му каже, ти тоя футболист, аз ще го вземе за 120 000 евро, ама след до година и нещо ще му дигнем ли цената на милион, потенциално, има ли такъв потенциал? Това вече, нали, са много условности, дали ще се класира Левски за евротурнири, кой ще го види тоя футболист, но доста разтегливо е понятието за трансферната политика. Не само в Левски, не всякъде. Разбира се. Защото в ЦСКА и отфърлиха едни сериозни пари. Доста пари. Тук от месец насам, но и там като в един момент, като чукне на вратата дупката в бюджета, айде, да. Сега там има чичко паричко, но... Е, чичко паричко, но все пак има и финансов ферплей, така нататък. И, нали, тия футболисти... Това като минаме за ЦСКА, добре, ясно. Добре, айде за Левски да завършим, защото пък сега идват ключови два мача. Гостуване на Ботев Пловдив и домакинство на ЦСКА. И какви сте очаквания за тези два мача? Ми очакванията са ми поне 4 точки Левски спечели. Тоест, смяташ, победа... че имат сили да го направят? Имат сили. Сега, ако нямат сили, ще... вече ще стане сериозно положението. Ако ги ще... разпределиш тези 4 точки? Ще има... Ми мисля, че ще бие Ботев. А може да бие и ЦСКА и Ботев, не знам. Може. И двата матча са тройни. Със сигурност, да. И двата матча са тройни, т.е. при Левски не мога да говорим, че не е фаворит в някои тия матчове, но биткаджийски матчове ще са и двата. Да, биткаджийски, но може би тук ще стане ясно докъде са силите на Левски. Поне за мен, ако Левски наистина вземе 4 или 6 точки, остава сериозно битката. Ако вземе 0 или 1 точки, нещата могат изведнъж да тръгнат в съвсем друга посока. Поне според мен. Да, интересна игра. Да, това така е. Те два матча. Да кажем, че Ботев Пловдив следващия съперник на Левски победи с един точен удар в Бистрица. Няма да обръщаме толкова внимание на този матч, защото то в общи линии нямаше нищо интересно, освен този гол. Да минем към дербито на кръга. Много публика. Ето това доказва, че трябва отборите просто да са по-малко. Моето мнение е отдавна. Черноморе, ЦСКА, пълна стадиона, правят, няма гол, но става матч. Каквото и да е, има интрига до последната минута. За разлика от други стадиони, дето виждаме по 43 души. Но друга е и темата. И тази връзка, ако е за стадионите, няма да е лошо във Варна да има... Сега да говорим за нови стадиони на Спартак и на Черноморе. Не, но този, дето го правят шефовете на Черноморе вече 15 години. Да. Може би и повече за такива... Значи аз съм сигурен, че може много повече публика да има на този матч. Градски стадион, ако има за 25 000 души,
20, и... айде некъде във Варна, ще е добре и някой път и да. Националния бор може да отиде там, особено в късно лято, когато нали, има и туристи. Разбира се, как? Но това вече държавата да е мислила от 30 години насам. Да, Юри Гагарин вече в историята. Той не беше малък все пак, да? Но... Да, да, той сегашния груб строеж до някъде вече някакви добери... Да, политически са явно нюансите там при този стадион, но не само при този, да, при всички други. Не, ето ти за матч все пак. Какво интересно видя? Еми, видях, че и двамата треньори като че ли повече искаха да не загубят. Така ми се стори в определени моменти от матча, особено в последните минути, когато топката излизаше в аут, никой вратар не искаше, не бързаше да я вкара в игра. И много сериозно тактическо надълго имаше. Те се познават, работили се и заедно. Един дори е бил футболист на другия. При такива треньори, които хем си знаят нали, кой как би реагирал по време на матч, нали, да речеме Томаш размести нещо, обаче очаква Илиян Илиев как ще реагира. И като види тази реакция на Илиян Илиев, иска да... Да, имаше надлъгване в определено. Да, да промени нещо друго. Такива разни тънки промени в движения, които нали, широката публика не ги вижда, тя, нали, тя която иска да види само победата и нищо друго. Но, така ли, че стига до познатото, че по-обиграния отбор, може би имаше повече шансове. Не казвам, може би. Еми, те, да, но и ЦСКА имаше. Да, да, това зависи с колко гледаш. Да, те ще кажа, бе, не, ние имаше, не, матча наистина, ако беше решен, щеше да от един гол, трудно щеше да стане гол в Фиеста. Защото и двата отбора играха много стабилно в защита и както ти казваш, те се познават много добре. Томаш и Илиев знаят горе-долу кой какво може да противопостави на другия. И само индивидуална класа в някой момент може да реши матча. В тема спорт така го бях написал матча прогноза, да се едно го бях гледал. Да си направя реклама малко. Да. И точно е това, което си говорим, го бях написал. Че максимум един гол ще има в матча, който го затвори. Няма, който го отвори мача, няма се точно затвори, но ще седи на 40-я метър и къде с накъсване, къде с разиграване по в центъра, да добутя до края и така под един гол и половина го бях писал и си излезе, деца каза, с голяма лекота. И в общи, да. Добре. Каква промяна виждаш все пак в ЦСКА при Александър Томаш? То няма как да няма промяна след това, което беше в началото на сезона. Аз с един приятел си говорих при два дни и вика, само Манчестър Юнайтед игра по-слабо от ЦСКА, как дори от времето при Стипич. Значи Манчестър Юнайтед ги гледах, мисля, че срещу Саутхемптън. Саутхемптън изпусна дуспа, то ли е? Да. Първите 25 минути Саутхемптън се едно игра срещу Донкастър. Да. А сега Манчестър Юнайтед беше... наредени на 35-я метър и чакат. Какво чакате? Вие сте Манчестър Юнайтед. Сега с Тотнъм беше още по... Да, как имаше да го един кажа, приятел... идиотско зрелището за фенове на Юнайтед, защото да допуснеш 20 удара за едно полувреме към вратата си. Един приятел на Герена по време на мача с Арда го гледаш на телефона от време на време, се фаше за главата. Не, страшно. Но наистина, какво промени Томаш? Томаш преди всичко явно им е освежил мозъците на футболистите. Той това го може. Нали, психологията, дори излезнаха някакви клипчета в съблекаването. Всички тия неща да. Са окей. Okay. Правят го големите клубове, такива надъхващи. Майо, не сещам си, преди това и ел маестро си беше. Той е маестро ги правеше те. Да. Той какъв артист беше. Big Balls, не знам ой, какво. Да. Страшно. Да. Сериозен актьор. А Томаш е от хората, които аз съм го казал много пъти и тук и в това студио, още сигурно като беше още и треньор на Бероя и след това е, че от хората, които разбират футбола тактически и психологически, а тази симбиоза е доста важна. Защото има едни нали, психолози, които нали, могат ти говорят да те омайват, да те надъхват, обаче какво като те надъха? Като не ти е обяснил точно как да... къде да застанеш и какво да правиш тази топка, която е в тебе и която не е в тебе. При това ще е много интересно някой път да отидеш на матч на живо и така с отпуснат поглед премрежен, по-лежерно да гледаш движението на футболистите без топка. Нали? Там вече може да се види организацията на играта, как
така компактно се прибира, па се разтварят, па дава наставление, нали, като го гледаш по телевизията и гледаш как футболистите реагират. Смея да твърда, че ще направи добър отбор. Добре, къде виждаш ЦСКА в края на сезона? Не смятам, че има кой да му пречи. Значи публика за сега, като гледаме, много консолидирана. Абсолютно, и да. Абсолютно единна. И не само публика на стадиона, цялата червена общност, нали, хора на изкуството, гледам, изказват се политици и всякакви, нали. Не съм видял едно мнение да кажат, Томаш, ама още па нищо не играме. Да, значи хубавите неща стават бавно. Аз затова казвам, че... Какво да заиграят след това, което играха преди това, те не могат изведнъж за... да не е магиосник. Фокусник. Затова я казвам, че на Станислав Генчев много бързо му се случват нещата и прогнозирам, че трудно ще дигне нещо от тук нататък. А при Томаш му се случват бавно, бавно, бавно и мисля, че началото на пролетта, не смея да кажа пролетния полусезон, защото не знам кога се цепат точно. Е, преди това се цепат. Да, значи началото... Вече се цепи преди това, да. След зимната пауза, стискаме си ръцете на термина, след зимната пауза ЦСКА ще изглежда много добре. Къде ги виждаш обаче ЦСКА в края на сезона? Еми, виждам ги преди Левски, колкото и... Да, шокиращо звучи, но така ги виждам. Добре. Интересна прогноза. Ми е... Казах вече, че смятам, че ЦСКА ще прибави... Още класа. Още скъпа класа. Да. А Левски ще вземе 2-3 футболисти, но ако са от цената и качеството на сегашните, които не казвам, че са слаби, но са на ниво между посредствено и добро. Не, даже не добро, ми и добричко. Mm-hmm. Нали, малко съм резервиран към тавана на тези футболисти на Левски. Преди началото на сезона се говореше много дали Черноморе пък ще запази нивото си от миналата кампания, където стана втори, класира се за Европа. Смяташ ли, че за момента това е факт? Черноморе продължава да има една голяма серия на собствен терен, да няма загуба. Аз бях скептичен в началото на лятото, когато играха и евротурнири. 2 или 3 гола подред и направиха... От статични положения. Корнери. Да, да, да. Викам сега, тия хора не тренират ли... Нещо си помисли, че има някакъв проблем. Някакъв бък с тази система, защото високи защитници, вратар опитен. Но все пак нов за клуба. Да, ясно, но... Ето, и някои сега... игри не им се получавах и си мислих, че ще свалят нивото. Те успяха паднат от толкова София. Да, и те нивото всъщност го свалиха, но напоследък взеха си възвръщат позициите. Не като точки, като игра, като контрол на топката, като поведение, като... Нали, има моменти, в които даже и онен срещу ЦСКА хващат и те, докато не си направят техните си атаки, те задушават, нали, до головия удар. Там вече всеки български отбор има проблем. Но така, гледаш как систематично сменят фронт на атаките от тук, затиснат и изнесат, на което Томаш нямаше отговор, да речем, в продължение на 2 минути, което не е малък период, така да те вкарат... Нали, не чак до състояние на паника, не, но да, нали, малко така объркване. Така че вършат си позицията за Черно море. Е, тъй като точки не са чак толкова зле. Четворката са. Да. Което би трябвало да е тяхната цел. И ясно, че вече само се изложа, ако кажа, че няма да отидат на второ место, както бяха подгласници миналата година, но не вярвам да се случи това. Добре, да в четворката, минем... да, абонати са. Минеме към шампионите, хегемонът, така известен. Нов треньор. Ето, тук позабавиха се, според мен, очаквах доста по-рано да назначат нов треньор. Ти си чел днеска тема спорт, когато съм писал зиро. Не, днеска нямах време. Същото. Да, че очаквах аз по-малко време за Хари Сираков да задължи, да се задържи. Даже там малко с пенстана, с Светли Одяков, даже се разсърди, че не съм му дали време на поста и той все едно, че не знае, явно човек си е казал, бе, тук май ще тръгваме по нов път. Ага. Обаче, нали, няма нов път там в Удогорец. Нов треньор... Така като визитка, доста сериозно. Да, но те взеха и преди това подобни треньори за такива визитки. Не е за първи път човек със сериозна визитка. Не смея да прогнозирам нещо
Нещо, новият тренер сега мога да го видим. Нещо различно, ма Фудогорец и... Та, какво ли се казва този първи матч? Ние сме гости на Ботев, Враца, играем на своя стадион. Не, ти си вече от вестник тема спорта със сигурност. Заклемам. Е, прочети после само. Да, ще го прочета, съм си го взел за след работа. Ама същото нещо, да. Да. Идва и си вика, бе, какво става, ние трябва да сме гости. И ако казваш, наистина се получава. Няма да ми връщаме, нали, жеста. Да, има 8 души на стадиона, 10. Да, не знам дали си го написал и това, но... Не, за 8 души, 10, не съм го написал, ама другото е... Както и да е. Явно в една посока мислиме, да. Не. Да, окей. Не, не за първи път си четеме мислите, да. Аз чета тема спорт и това е факт, но днеска още не съм имал време. Ако е излезло в днешния брой, не знам. В днешния, да. Да, защото, да. И идеята ми е, че този човек написал в Google Лудогорец и някакви ключови думи след това. Ако написал Лудогорец седи, ще си каже отивам, нали, ако има нещо и е мислил. Ще каже, охо, тия тук дори нещо да се закучи работа, първи сме, така. Първи сме, обаче, този човек явно може би се вижда до година по това време като безработен. Нали, че няма такъв случай, който... Нали, имаш там времени треньори, така. Е, да, не дълго един, някой издържа по-очо. Не един мисля, че му даваха повече година шанс, и нещо, кой беше, да. Даже не си спомням кой точно беше. Няма такъв треньор, който нали, на европейските турнири да се провали и да се задържи до нова година. Да. Пак нали, оставяме едно на ум. Така че човек си казва, ми сега за една година трябва да правя нали, каквото мога. Едва ли се притеснява от това, че в България, нали, но той много добре знае Левски и ЦСКА, кои са най-вероятно и за Луко и Ботев, нали, отборите исторически, традиционните, нали, би трябвало да... Поне от обща култура вече е проучил, нали, всичко. А, и другото, за какво се е фанал за главата, той сега не мога да разбере. То, не той, аз и ти не мога да разберем кой отбор, къде е домакин, къде връща, до кога му се прави тревата, кой къде приема. Локо София през ден играят матч. Тото, националния... Локо София стана като Маракана, не се игра толкова мачове. На националния стадион му следиме тревата, колко е поникнала на... И този човек сега си вика, какво първенство попаднах, обаче си знае, че Лудогорец ще е първи. Няма начин. Той е, най-вероятно е видял и заплатите на футболистите и съдейки по своята, която най-вероятно също е доста сериозна. И си е казал, ми ние сме първи. Да, добре. Другите... Добре, какво мога да направят в Европа обаче? И там вече интересно са. Не мога да гадаем чак толкова напред. Зависи не, какво говорим ще... за този сезон, за другия. А, сега? А, не. Сега ще е Спартакиада. И физкултура ще е. Няма как. Как да ги подредите? Славия Прага с 75% от потенциала си в Разград на същите футболисти нали, с лекота си ги биха. Сега той е малко първия матч срещу Ботев Враца, де нали, почне да променя схемата, което па едно още две острията. Сега ще видим. Виктория Пилзен тази седмица. Абе, тежки Атлетико, Билбао, Лион. Разбира се, да. Захари Сираков вика, целта ни е завалията, си мисля, че до края ще го държат нали, на тая фаза, да вземем повече от 9 точки. Аз не мисля. Също не виждам, мисля. Че... Не, хората играят футбол, Лудогорец... Аз под 6 ги дадах още преди Лудогорец, това. Нали, с цялото ми уважение към Гошо Дременджиев след това и Захари Сираков. И... Беха сбирщина, някаква скупщина, скупчени футболисти. Не играят по този начин, който... Няма преди. Това такива скъпи футболисти, те трябва като българското първенство. Както Славия Прага бил Лудогорец, така Лудогорец трябва да бие и Левски и ЦСКА. Да. И Ботев и Локо Пловдив. А те се затрудняват нали, понякога. Има нещо там и тия неща с нали, българите, дето ги оставиха да играят само българското първенство, Чочев и... И Неделев. Е, сега взеха и Русев. И... Дали, и Спас Делев. Да. И... Не знам, интересна кухня има Лудогорец. Не съм надниквал вътре, но и тия... Чисто, нали, колективните смущения не са без значение, според мене. Въпреки, че някои треньори казват, на мен не ми трябва футболистите да се обичат. Искам... Каквото тренираме да тренират, каквото играме да играят. Сега, ясно, никой не смея да заложи против Лудогорец, че ще стане шампион. Е, да, сигурно. Но за до година за Европа нали, много вода има да изтече. Има. Сигурно ще вземе 2-3, но това тоя филм сме го гледали.
с двама-трима на зимата, с двама-трима на лятото, дигаме нивото. Така. Те само номиналните нападатели, колко са, могат в един матч да пуснат един от 300, един от 360, могат, един от 60 от 90, нали, с пресни сили, да могат да си правят каквото си искат в България. Така, да кажем някакво думи за така, по-телеграфничко вече. Първо за двата скандала, Спартак, Варна и Локо Пловдив. Не знам с кой да почнем, защото и двата са показват просто истинската първа лига. Тези два отбора първо ще завършат ли сезона, какво ще стане, какво е твоето виждане? Знаеш, какво интересно се да сещам, че на двете места предният треньор се казва Александър Томаш. Да. Нали? Да, да. Виж какво нещо. Верно е така. Сега, това е тук за някакви 3-4 месеца отрязък от време. Да. Томаш сиди тук, след него Любо Пенев, айде скандал, отива във Варна, трива си Томаш, айде скандал след при следващия треньор. Гледай какво нещо. Не са, не че Томаш има нещо, но... Разбира се, да. Но, той, не, това ли той за обжи обмини да, някои да гърбат? Гледай какво са впадени. Не, аз, за, примерно, за Любо Пенев и Крушански бях убеден. И още нещо общо, че преди Томаш да отиде в Спартак, Варна се спрягаше, че Любо Пенев ще отиде там. Е, да. Бе, те и за ЦСКА спрягаше Любо Пенев, път отиде Томаш. Доста интересно е този казус с собствениците. По тия географски ширини е така. Най-философско отчетено, но вижда в Партизан пък какво стана. Е, в Партизан тя войната си от доста години вече там. Е, с Крушарски не е ли? Е, да, да. Така е. Но как виждаш да се развият събитите в двата клуба? Ми аз днес в тема спорт чеговито, а в сайта обаче написах, че най-добре си разменят собствениците. Uh-huh. Крушарски да тия Спартак Варна, този Павлин Николов Лок Пловдив. О, па се разберат, единия става гидка с другия, с другия. Ми не е хубаво хората с пари така да бъдат отлъчвани или отказвани, или къде принудително, къде... Но това си е горе-долу принудително. Не е окей. Не е окей за реномето на българския футбол по света. Защото, нали, агенциите там, Reuters, да речем, в телеграфен стил, за България, ако трябва да напишат нещо, няма да напишат, че Ботев ще продаде 12 000 билета за Левски, нещо такива рутинно, ще напишат какво се случва при единия клуб, Локо Пловдив. Не се хуйте, някои минават и такива махленски през медиите, Любо Пенев седне, говори след на следващия, на същите 107 Копиргов. Да. Не сериозно. Интересно, че бяха отразени и двете от сайта на Локо Пловдив, погледнах там в страницата им. Няма цензура, казва си. Илко Пиров какво казва, Любо Пенев какво казва. Няма такива неща. А, това беше преди да пробият и на ДПС сайта, дето това един я пишеше за други и така. Да, да. Това, затворя. Всичко си върви. Да, да, да. Не, наистина е доста идиотска ситуацията и в двата клуба. Сега ще видим доколко в Спартак Варна се е заканил, нали, че нямало да дава големи повече пари. Големи клубове са широки. Крушарски той се закани, че повече, нали, няма да дава пари. Ще видим какво ще стане. Деца казва, се ще намери някой да даде пари, но интересно е. Берое и Локо София си... Берое па с... Не, това не. С Берое ми е най-изненадо, защото всичко... Не. Но може би има някакви вътрешни четох, скандали. Четох, че нещо имало спречкане. Да. Значи, с футболистите. Всеки футболист, който идва в Берое, му е обяснено. А и той с тази цел идва, че да си дигне цената и след това да отиде някъде. Е, да. И тези латински пичове най-вероятно и помежду си се карат, защото ти играеш, то не играе, ама аз затова ли дойдох тук да мириша тревата отдалече. И, имало нещо. Е, със сигурност, няма ли така. Те побеждават, върват си много добре в класирането. Да, да, но са нещо като външно тяло са в А група, нали? Изключвам името. А и публиката си подкрепя кефи ги, но, разбира се, но това начин на съществуване... Биха си Славия, са, биха си. Да. Берог, като погледаме загубите им, 1-0 от Лудогорец с Дуспа, 1-0 от ЦСКА с Дуспа, това са загубите на Берог в общи линии. Да, да, така е. А и двете Дуспи, мом да кажем, че бяха... Аха! Да, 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 особено тази Благоевград, да. А ви че тази на Лудогорец, ако си я помниш, Берог, Лудогорец за едно дърпане там. А, да, да, да. Тя не беше от най... Завалите те. Кой да се обади в съдийската комисия да се оплача? Да, да видим класирането. И на какъв език, колеги, да се оплачат в съдийската комисия? Защото наистина... На испански, на португалски? Да.
Да видим класирането и да кажем, че Тони Велков днес официално вече даде първата си пресконференция. Да видим там как се променят нещата в Локо София. Защото те събраха доста... Локо София, така ги гледаме, ама си имат десетина, точно си колкото има и ЦСКА. Да, колкото и в началото да ми се струваха доста несериозни, като и селекция и подход. Няма отбор, който, нали, с изключение на Левски. Абе, да. Който да фане да ги разгуби, да ги разкости, да кажеш... Абе, и с ЦСКА беше 3-0, още то първото полувреме. Да, но тогава вече това беше късмета на дебютанта при Томаш. Да. Но ето, аз очаквах, примерно, че те долните отбори ще имат по-малко точки, те почнаха да се събират. Хебър, 6 септември, 7 е... Хебър, май и те с нов треньор. Хебър? Ми отдея чух нещо колегите, че се разправят във вестника, че не знам, Веско Великов... И той ли отлетял? Може. Славия тук го закъса и там очакваме в много скоро време, аз очаквам поне тренерска смяна. Ами, не знам, обаче за Загорчич явно има някакви такива позиции и контакти над Венци Стефанов. Да, сега... Шом така говори смело, нали, да ми се обади, ама аз така, ама тук... А тук обстановката е трагична. Това е много силна дума. Да. Нали, явно си има някакви позиции. А и Славия явно нямат вариант. Иван Колев е свободен. Аз като ги гледах Славия, какво направиха ЦСКА, представи си какво са представлявали ЦСКА наистина. Те Славия може да бият с 5 гола ЦСКА. Ама и срещу Левски добре стояха. Да, горе-долу също да. Не направиха лош мач. И после не мога да победят. Не смея да кажа, че не бяха надиграни, но не мога да кажа, че Левски си са си развявали, нали, коня, са си разигравали коня, нали, така на спокойствие. Доста сериозен отпор, много. Значи Славия срещу силния отбор и срещу Лудогорец имат много сполучени мачове. Да, ми те паднаха от Лудогорец 0-1. И да, после не могат да победят никой друг. Ми, за Горчи ще знам, треньор с много сериозни познания, явно и... Със сигурност. И на практика, нали, да ги внедрява идеята си. И се чуда някой ден дали няма да дигне нивото на Славия друг отбор да го покани. Ми, то имаше и слухове и преди, и за ЦСКА, нищо, защото някакъв... Той беше тръгнал, но гидката го върна. Е, така е, да. Така е. И е, тук Крумовград, 12 точки, те вече пак си заплуваха в едни много добри води. Да, не го виждам за Горчич някъде или в Спартак, Варна, след това или някой ден в Локо Пловдив. Да, варианти са. Нещо, не е за изпускане такъв човек, който абсолютно е доказал през годините, че мога да прави отбор от нищото. Да видим, колеги, след програмата. Си направим бързи прогнози с тебе. Тук с Крумовград също 48. Това матч аз не знам наистина. Поте за мен, ама какво ще става? Бих писал двойка тук. Двойка, добре. Арда Бернар. Въпреки, че този Рибарски беше в 48. 48 познава, беше, да. Ще кажа, аз нямам сантиметри. Да. Не, тук го пише двойка. Арда Беро е, гледа, коефициент е на 85, заслужава си твърда единица. Не знам кой ще... Не се знае треньор, маленьор. Еми, сигурно Липенски. Не, говориш се веднага, че ще вземат някой чужденец. Той няма да така да... То трябва го намерят, дедо, но... Ще дойде чужденец, но сигурно. Ебе, сигурно е имало някой на полусъединител да чакат. И да. Собственика мисля, че няма двама-трима, дето ги държи на къспо, дето се казва от... Славия Черноморе, това тук също е... Славия Черноморе, тук вече, нали, до сега го фалихме за Горчич, ама тук да го видим вече, нали, срещу... Под два гола и половина изглежда бетонно, ама... Лудогорец, ЦСКА, Левски изброихме до тук, нали? Да. Мисля, че това ще им е най-трудният матч от Черноморе, най-научен отбор от... Да. От тези, които изброихме. Ми... Не бих заложил на единица. Черноморе набират скорост. Както го кажеш, под така може и да дигнат линията. Не знам, бих писал двойка. Добре. ЦСКА септември. Тук е два ли? Минус 2 на 1,90. Първи матч на ЦСКА. Първи матч на ЦСКА в Сил Лески. Да, на... с публика. На новата трева, топката ще върви, яко ще играе на, на скорост. Публиката, да не забравяме този фактор. Да, ЦСКА минус 2, т.е. дебият с 3 гола и повече. Ботев Левски е тук. Вече е 2 гола в двете врати. И аз мисля, че ще има гола в двете врати, като гледам двата отбора. Хевра, Ботев, Враца. Хевра, Ботев, Враца... Къде ще играе този матч? Е в Пловдив. Въпроса.
Е, в Пловдив. Автоматило? Еми не, май на локото играт на стадионата. А, Хебър на локото. Хебър на локото, на локото. Да, да. Не знам. Трябва да погледнем как свършиха предния сезон, преди да даваме прогноз. И тук още една двойка. Значи две от три двойки, ЦСКА 48, Славия и Ботев Враца. Система 2 от 3. Добре. Спартак Варна Локо София. Не, тук единица ще пиша. Дебюта на Тони Велков. Дебюта на Тони Велков, на Спартак Варна явно са били, както каза, някой го каза. А, този го каза, трите хиксове. Играчите бяха против... Стария тренер. Против с гръцкото име тренера. Е, да, аз не мога запомних, едва ли ще мога запомня. Сотирио нещо ли беше? Да, да. Георгио, както и да е, да, предишният тренер, да, дето го, не знам, биха ли го, не го ли биха. Спартак Вара ще пише единица срещу Локо София, да. Не трябва да се залага против дебютиращ треньор, но Спартак Варна от Томаш си имат... Инерция. Някаква тактическа подреба, игра си имат. Последния, аз мисля, че... Лудогорец и Локо Пловдив... Няма какво да го коментираме. Те, сега да кажем, че ще пътували до Пилзен, па се връщали, па се изморени, това е, нали, се излишно. Те драми в момента в Локо Пловдив, мисля, да, че нищо не може да е по-различно. Не, и тук е 2-0, като с Ботев Враца нещо. Добре, благодаря ти за участието в днешното предаване. Уважаеми зрители, след малко продължаваме и с втората тема. Тя е предстоящия маратон за наградата на София. Уважаеми зрители, продължаваме с втората тема в днешното предаване. Тя е предстоящият маратон за наградата на София, който този път прави пореден рекорд. Над 6000 вече са записаните. Разбирам вече толкова и ще останат, защото е затворена регистрацията. При мен е спортният директор на маратона Даниел Дуков. Да започнем от това. Регистрацията приключи. Нали така? Да, онлайн регистрацията приключи. Тъй като ние от началото на годината, на 1 януари, отворихме нашия уебсайт с възможност да се регистрират участниците в състезанието. Тъй като това е практиката навсякъде в света, всички такива, нали, уважаващи себе си маратони трябва да направят така, че още от най-ранен етап да отворят регистрационната форма на съответно събитие. И хората, които имат желание да се регистрират, да го направят на по-ранен етап. Това число и чужденци, които вече си плануват своите отпуски, почивки, нали, и съответно си плануват своето участие в такива маратони, да го направят на по-ранен етап. Естествено, нали, това е продиктовано от това, че те искат да си букнат по-евтини самолетни билети, свободни места за ходели. Да, просто си направят една планировка на много по-ранен етап. Това означава, че и ние трябваше да се съобразим с тези практики. И отворихме сайта на 1 януари 2024 година. До 30 септември, с нощи беше последния срок, в който може да се регистрират онлайн. И естествено, че даваме възможност на такива, които не са успяли през цялата тази година да се регистрират или просто не са имали планове за това нещо, а сега им е хрумнало да го направят на 10, 11 и 12, когато отваряме рейс офиса на състезанието. Където могат лично. Да, лично, да, това на за място. Всичките дистанции. Да, за всички дистанции. 5, 10, 21, 42 км. Ние сме оставили един такъв прозорец с свободни номера. Мога да кажа, че са по 100 във всяка дистанция. Мога да направя своята регистрация на място, съответно на малко по-висока стартова такса. Какво показват сметките след затварянето вчера? Да, рекапитулацията от снощи. Ние в 24 часа затворихме регистрацията. Нали, може би типично за българите. Всеки иска в последния момент да направи тази регистрация. Ще ви дам само така един пример от това какво се случи снощи. От 8 часа вечерта до 12 часа в рамките на 4 часа регистрираха 114 човека. Като последния беше в 23 часа, 59 минути и 50 секунди. Нали? Имаме статистика от това, както минава плащането през кредитните карти. Виждаме кога е направена тази регистрация. Не е приятно това да го получаваме така в последния момент. Нали? Сега, може би тези хора си имат причини да го направят, но не е това начина, защото така объркват и нас като организатори. Нали, да подготвим техните стартови пакети, които те ще поискат веднага, когато отворим рейс офиса. Нали. Вече бройката, мога да кажа, че имаме близо 6000 участника. Нали, с предпрограмата бройка, която ще се регистрират на 10, 11 и 12, ще надхвърлим 6000. Това са само участниците на 10, 21 и 42 км. Сериозните дистанции.
5 км, както и вчера разбрахте от пресконференцията, ние ще ги изтеглим един ден по-рано. Това е на 12 октомври, в съботния ден. От 18 ще бъде старта на княз Батенберг, така че ще разделим масовата дистанция от другите дистанции. Това се прави за първи път. Да, за първи път се прави. Много от до сега това беше нашата масова дистанция, която давахме възможност всеки, който има желание и възможност да участва, да го направи. За хора, които не са толкова подготвени да завършат по-дългите дистанции. 10, 20 и 42. Но тъй като много хора имаха желание да им се измери времето, да се видят в класирането, нали? Защото ние тези бягане до сега сме ги правили само така фън рън, нали? Масово бягане, да, на удоволствие. И затова тази година решихме да направим така, че тези хора, които пробягат тази дистанция, да имат своето време, своето класиране, да ги разделиме мъже и жени в две категории, съответно да имат генерално класиране, колко е пробягал това разстояние от 5 км. И затова правим тази дистанция в съботния ден, като тип подгряваща на големия маратон. И мога да кажа, че едно 10% от хората, които ще стартират на 10, 21, 42, ще стартират и на... Като една загрявка. Да, като загрявка. Да, ще стартират и на 5 км в предния ден. Смяна на трасето имаме тази година. Да обясним все пак, и да, това е важно и за софиянци, и за участниците, но пък, да, и за хората, които живеят в София. Да, абсолютно, да. Това е вярно. Наложи се тази година да променим трасето по няколко причини. Първото от което е, че нашия сертификат за точно измерено трасе от Асоциацията на средни дълги бягане, шосени дълги бягане, изтече миналата година, 2023-та. И ние трябваше да направим ново измерване за 2024-та година. Обикновено тези сертификати се издават за 5 години. Когато направихме първото измерване на това трасе, което вървеше тук във вашата посока към булевард Владимир Вазов и Ботевградско шосе, тогава още не бяха започнали ремонтите на метрото. За годините, което вече вървеше метрото, ние имахме сертификат, нямаше как да, нали, да търсим други маршрути, затова търсихме алтернативи как да преминава маршрута близко до тези ремонти, без да пречи на бегачите. Но сега, като, нали, свърши този сертификат, трябваше да се измери на ново трасето, а пък измерителите от световната атлетика при визитата си в България и в София специално, нали, да видя дали това нещо е възможно, казаха, че няма как да измерят точно трасе на в момента течащите ремонти. И по тази причина се наложи да сменим това трасе. Търсихме много варианти. Единственото, което успяхме да направим, което да отговаря на някакви стандарти, беше в тази посока на запад към квартал Люлин. За съжаление на хората, които са ангажирани с градски транспорт, с Центъра за градска мобилност и други такива, които се налага да променят доста линии от градски транспорт, малко тежко за обезопасяване, за обезпечаване, но пък в интерес на истината това е един път в годината в рамките на 6 часа. Не вярвам, нали, да попречи на това, че ако е спрян градски транспорт, ще попречиме нещо и на гражданите, които живеят в този регион. Не заради друго ми, защото точно под булевардите Тодор Александров и Царица Йоана върви метрото. Всеки, който живее, да, в този регион, може да ползва това метро и връзката с центъра не е невъзможна. Друг е момента, че ние сме свикнали да караме само коли, да се предвижваме само с коли, нали, от блока до магазина, от блока до заведението или там, където, нали, искаме да отидем в рамките на 1-2 км. Нека този ден гражданите на тези региони, където минава маршрута, да походят пеша, да погледат малко бегачите. Не, нищо страшно, разбира се. Аз съм бил страшно, в Лондон по време на лондонския маратон и там се е затворило, да, всичко. Така определен, че не е нещо да... Ами, да правим... навсякъде в всички големи страни, където се провеждат такива маратони, градски маратони, движението се спира целият ден. Това е, да, един ден без автомобили, без движение, така че хората знаят за това нещо и са така подготвени, докато в България още трябва още малко време така да разбереме това, че това е, здравето е по-важно, отколкото предвижването на малки разстояния с лека кола. Сигурно се така. Какви над 1000, мисля, че са и хората от чужбина, които ще участват, да, в маратона. Има голям интерес тази година. Много, много участници от чужбина. Това не е тенденция. Смисъл, т.е. тенденция, но не е нещо изненадващо, защото тези хора пътуват много често в други страни. Те колекционират маратони. Нашата страна е една от страните, която получава
статут на бронзов етикет. Нали, нашия маратон има такъв статут на бронзов етикет. Съответно, нашия маратон е включен в календара на световната атлетика. Разпространена информация за него навсякъде в техните социални мрежи, въобще възможности, където те публикуват своите материали за съответните състезания, които те подкрепят. Така че и нашия маратон е там. Много хора научават за него и имат желание да го посетят. Ние пък от наша страна трябва да дадем перфектните условия за това състезание да отговаря на тези стандарти, които са в другите маратони и тези хора да препоръчат нашето състезание на други техни познати приятели да го посетят на следващите години. Като най-многоброен така колектив или най-много бройки регистрирани участници са от Англия. След тях са от Белгия, от Норвегия, от Швеция. Имаме доста така... 65 страни са дали заявки за участие. Нали, повечето от тях са нали, по 2-3, но все пак имаме представители на тези страни и разширяваме географията на регистрираните участници в нашия маратон. Кои са топ състезателите? Откъде? Винаги, всеки маратон сега, трябва да питаме за това. Тъй като нашия маратон е със статут Road Race Label или бронзов етикет, нали, в миналото беше бронзов етикет, сега го наименуваха Road Race Label, ние сме задължени да поканим по 5 души мъже и 5 души жени в елитната категория. Естествено, това са бегачи от Кения, Етиопия, Марокко, Руанда, Уганда. Това са бегачите, които ние каним. В момента имаме вече потвърдени заявки от Кения на 8 души атлети, които ще стартират нали, в елитното поле. Така, тъй като нашите възможности не са толкова големи, не може да поканим много силни бегачи нали, с много силни постижения, защото все пак има една ранглиста на световната атлетика, която с колкото по-високо постижение имаш или по-бързо пробягал си маратона, както знаем, тенденцията последните години е да бягаш между 2 часа и 2 часа и 5 минути е топ левела. Ние можем да поканим бегачи с резултати около 2 часа и 10 минути и 2 часа между 2 и 9, 2 и 11 минути. Имаме такива бегачи вече с лични постижения от миналата година. Дори част от тях са от тази година направени с лични постижения. Нали, 2 кеници има, Кипруто и Джейн при жените с 2 часа 29 минути. Надявам се те да направят и рекорда на трасето, което е за първа година. Нали, да поставят нов, т.е. да поставят рекорд на трасето, който следващата година да го подобряват други такива техни съотборници или техни съграждани от тези страни. Разбрахме, че има също така и от Иран, мисля, че чух. Да, имаме заявка от Иран на една група паралимпик да. С колички. Те пътуват в почти цяла Европа. За съжаление, в момента събитията в тези региони не са много така благосклонни, защото ние нямаме консулство в тази страна и те трябва да ходят да взимат визи от Турция или от съседна някоя страна. Не знам как ще развият нещата. Така, държиме връзка с тях. Дори ми се обаждах от консулството в Анкара. За тях най-вероятно ще пристигнат, защото все пак това са атлети, които заслужават внимание и имат огромното желание да пътуват. Така че ги очакваме следващата седмица да пристигнат и те на нашия маратон, да стартират заедно с наши подобни на тяхната съдба участници в нашия маратон. Да кажем и, че маратон ще бъде и разбрах европейско железничарско първенство. Да. Европейския железничарски съюз провежда всяка година в рамките на някой маратон в Европа, провежда европейско първенство за тези държави, които са членове на тази асоциация ЮСИК. Така че и тази година, по-скоро на техен конгрес, Българския железничарски съюз са приели кандидатурата да бъдат домакини на такова първенство. В рамките на Софийския маратон ще бъде проведено и Европейското първенство за железничари. Естествено, от тях има и добри бегачи. Аз още не съм проверявал лично резултатите какви са, но знам, че така прилично бягат някои от тях. Не всички, но някои от тях са доста добри в маратонското бягане и се надявам и на тях да направят конкуренция на елитните бегачи, които сме поканили специално да представят нали, елитното поле в Маратон София. Повече от 72 или 74 човека са общо броят на Европейското първенство. Те ще имат отделно класиране.
нали, при мъжете и жените, освен индивидуално, ще имат и отборно такова класиране. Така че ние сме се постарали да им отговорим на техните условия и изисквания да проведем и това европейско първенство в рамките на Софийския маратон. В края на нашия разговор да направим така уточнението. 10, 11 и 12 са последните шансове за това да могат да бъдат, да се запише някой да участва в маратона, като вече тук не става за онлайн записване в вашия офис. 13-ти е 5 км, 14-ти са другите дисциплини. Не, правим така. 12-ти е 5 км, 13-ти ще бъде маратона и другите дисциплини. Потвърждавам, 10-ти след 14 часа отваряме рейс офиса в градинката пред Националния театър Иван Вазов. Той е голям офис, голяма тента, брандирана. Пише на нея рейс офис, няма как да се обърка. Доста така разпознаваемо място, близко до старт финала. Всеки, който не е направил своята регистрация, мога да направи след 14 часа, защото ние в сутрешните часове ще подготвим рейс офиса с всичките тези неща, които в момента правим. Стартовите пакети с чанта, с фланелка, с номер, с чип. Всички тези неща се подготвят предварително. И нашите участници могат да заповядат след 14 часа на 10-ти. В същото време започваме на 11-ти, сутринта от 10 до 7.30, на 12-ти ще работим до по-късно, тъй като много чужденци пристигат в съботния ден и техните полети кацат малко в следобедните часове, там между 6 и 8. Ние ще оставим така наши колеги да стоят до малко по-късно, за да могат да раздадат стартовите номера в този ден на тези участници. Не, няма да е невъзможно да си вземат и стартовите номера в неделния ден сутринта. Имам един прозорец между 7.30 и 8.30. Много хора пътуват от провинцията, не искат да преспиват в София в съботния ден и затова идват направо за маратона сутринта. Ще има тази възможност и получат номерата, но няма да има възможност да се регистрират. Нали, това е последното, което мога да направя. Регистрацията е до 20 часа, нали, на 12-ти, ако има свободни номера, защото ние тези, които сме ги освободили, нали, номера за тази на място регистрация, ще свършат най-вероятно много бързо. Но ние това ще го обявим в социалните мрежи и те ще знаят дали да идват да взимат номера или не. Да, има смисъл. Да. Добре, Даниел Дуков, спортен директор на Софийския маратон. Следващата седмица ще продължим темата за Софийския маратон. Ще кажем още някои неща. Благодаря ти за участието днес. Благодаря и аз. И пожелавам наистина един страхотен успех, както винаги е било. Да, благодаря. Благодаря на Даниел Дуков. Благодаря и на вас, уважаеми зрители на TV1, че отново бяхте с нас. Гледайте ни, разбира се, и следващия вторник в ефира на TV1. Приятна вечер, дами и господа!